Здравейте на всички! Показвам ви едно виртуално градче, което направих. Чисто така от любопитство ми беше интересно до какво може да доведе едно като игра с изкуствен интелект, какво може да се направи. Ето направих такова градченце, което всъщност представлява HTML, CSS и JavaScript код. Изглеждат ми супер интересни. Има различни тук видови колички, цветни разни, полицейски. Има и линейка. Някои от тях има пуснати светлини. Има пешеходци. И като цяло това нещо се отваря в браузър и може да се гледа. Идеята ми беше да го направя нещо като вебсайт и просто от голямо любопитство ми стана супер интересно. Всеки път то генерира един нов град при всяко опресняване. Това беше много весело. Какво мислите? Поделяйте.